Реших проблема с плодовия червей. Аз съм Петър, имам овощни градини с Петър. Има голям проблем с плодовия червей. Той се появява още когато дръвчетата цептат и снася яйца. След това подяжда още младите пустилки. Най-лошото е, че последното поколение призумува и е готово за размножаване напрот. Случайно открих продуктите Organic Invest биозащита. Мой приятел ми каза: вземи и пробвай. Видиш ли вечерна светлина нещо да лети около дръвчета ти, време е да се поръчаш. Поръчах аз 50 кутийки, обаче бях много скептичен. Не вярвах, но си казах: то какво ли не пробвах, дай и това. 100% екологично било, 100% биологично безвредно било дори. Не ми се вярва много. Не слушах тогава, само се молех да проработя. Ето това нещо, хора. Изпъкни от плодовия червей. Поръчваш, поставяш веднага, след като пристигна, без да се съображаваш кое време на деня е, каква е температурата, закачаш на дървото и готово. Почва да действа. След 12 до 14 дни повтаряш, за да могат яйцата на трихограма Organic Invest биозащита да застъпят поколенията си. Лесно, бързо, екологично, без специални условия от сайта Трихограма БГ. А сайта Трихограма БГ ми стана наръчник за борба с различни вредители в моето стопанство. Препоръчвам продукта на Organic Invest биозащита на всички колеги за спокоен и силен земеделски сезон.